Здравейте пак! Понеже днес вдъхновението явно е с мен, ще запиша още едно видео, в което да ви разкажа една тема, за която днес говорих. И това е темата за смяната на перспективата. Аз вече съм засягала в някои видеа неща, свързани с тази тема, но нека да ви разкажа една история. Преди 8-9 години, когато забременях с първото си дете, в началото на бременността ми се наложи да лежа няколко седмици без грам да мърдам. Това за мен беше голямо наказание, защото аз съм човек, който спортува много. Тичам, танцувам, всякакви такива неща. Изведнъж ми казаха, ами ти само до туалет не можеш да ходиш. Дори не можех да изляза навън да си купя нещо за ядене. И за мен това беше голяма депресия, голям стрес. Първоначално шок, лоши мисли, черногледство, всичко, което може да си представите. Минаха обаче 1-2 дни и си казах, така не може. Реших, че трябва да променя нещо и трябва да се концентрирам върху позитивното на тази ситуация. Всъщност, това, че аз лежах няколко седмици в леглото си без да стана, ми даде възможност да прочета страшно много книги, страшно много статии за личностно развитие, да си задам доста въпроси и да помисля на спокойствие за тези въпроси. Това е нещо, което не ми се отдава много често, особено като се родиха децата съвсем. Тук, защо го казвам това? Животът се случва на всички по един и същи начин. Не, това не прозвуча хубаво. Живота се случва. Обаче ние избираме как да интерпретираме това, което ни се случи. Можем, като ни се случи нещо тегаво, да охкаме, да ахкаме, да мрънкаме. Можем обаче да си зададем въпроса, каква е ползата на това нещо, какво аз мога да извлека от него и да го погледнем позитивно. И тук се сещам за още един пример. Това е да погледнем, когато сме в тегава ситуация, примерно, изгонили са ни от работа. Това е много фрапантна ситуация, но наскоро се случи на един мой приятел, затова я давам. Поглеждаме от текущата ситуация, от текущия момент, да, много тегаво, човека има семейство, това е някаква несигурност. Поглеждаме обаче ситуацията след 10 месеца. Как би изглеждал след 10 месеца? Най-вероятно той ще си е намерил работа, ще е на по-добра работа, вече ще се успокои, нещата ще изглеждат по по-различен начин. Поглеждаме от перспективата на 10 години, тогава вече това изглежда като един малък урок, едно малко стъпалце, което сме минали през живота си. Това го казвам, за да ви провокирам. Когато ви се случи нещо тегаво в ежедневието, то може нещо малко. Да се ядосате на някой, който ви е засякал, да се ядосате за това, че чакате много време в магазина, че магазинерките са бавни или нещо друго. Задайте си въпроса, какво е позитивното в тази ситуация и тази ситуация след 10 дни, 10 месеца, 10 години, как ще изглежда? И аз заслужава ли си да си трова нервите за нея? Пожелавам ви един много усмихнат, много прекрасен и позитивен ден и до скоро!